Колев и сега ще играем Майнкрафт. Епизод 3. Чай да пусна сървъра, че съм в друг. И влизаме тук. Бом-бом. Бом-бом. И ето го. Не съм играл без да снимам. И така. Да, влезнахме. И накъде ходихме? Насам. Да, бях гладен. Трябва да си опика нещо. Оп. Що фърлих си и думите. Омага, аз съм имал храна. Чакай, ще ям. Такова. Как бяха тия? Бетрот. До никъде няма найдат. Трябваше да обера повече от тях. Добре, ще вземем един хляб, да ме найде. Защото нямам повече нищичко. Да бях взема една сурова пържола. Наисиха бе хляба. Добре, не знам в коя посока се движих. Пък и почва се стъмва. Не знам, просто се пусна малко на креатив. Само да се огледам къде съм. И да продължа в по-хубавата посока. И така почвам. Накъде? Мамка му, тук всичко такова бе. Само да се върна в началото, откъде тръгнах. Насам. Да, това го нямаше. Чакай. Искам да намеря някаква полянка. Обичам. Кредит. Оля, колко кола, не е честно да го вземам. Ще трябва. Да, и тук спирам. На креатив. Пускам се на survival. Омага, колко бавно зарежда, защото изтеглих много модове и ме бъгва. Чая да се наспа и почвам някаква къщичка да се правя. Че искам да съм близо до мина. Все пак трябва да си има миничка наблизо. Насам. Има... Не, няма. Добре, накъде? Насам ще варя. Чувам зомбита, да се приготвя брадвата. Аз би трябвало да имам меч, ама... Да. Тук... Тук и не е мина. Ама... Да знам. Тук ли да е къща? Сега ще им... Бил си го местенцето. Да, тук ще ми е къща. Бил си го местето. Вече идват някакви топи зомби. То само едно. Ще го отрепя. Да, и аз сега ще събирам къщата ми ще от такова дърво. Да съвпада с дърветата. И аз мисля основите да са от такова необработено дърво. Не знам. Ще видим. Да. Още малко остана. Тя дървета ги обичам. До някъде, защото са много. Ама и до някъде не. Защото са кафеви. Този цвят не ма кефи да бяха кафяви. Тъмно кафеви. Да бяха светло кафеви. Това е по-хубаво. И така. Да го бера той. Да го разкарам това дърво. Те имах ножица, става 2 пъти по-бързо. И мога да вземам даже
листата и тревата. Тук трябва... О, мага, запали се. Видяхте ли? Една светкайца как го подпали това. Виждал съм грамотевица буря без да вали. Баси якото. Надявам се да се е заснила, бати якото беше. Много бавно става. Изняващо е. То само се окапа с времето дървото. Ама най-добре аз да се го маятна. Така. Защото по-бързо мисля, че става. И тук тази вода трябва да я изравня. Да, това и безпи има много от него. Ще вземам да си го пазя, защото и то е ценно. Ама не ми е от така голяма полза, тъй че ще си го хабя. Няма да го пестя толкова. Ама за простотия наистина няма да го слагам. Така. Ще си го изравня местенцето и мисля по-да е от такова. От Stone Swap. Повечето неща съм ги забравил, как се казват. Не, че не съм играл от кой знае колко време, ама позабравя съм ги, да знам. Има такъв период, дето наистина не играх поне колко време. Беше му щупен кръка, болницата имаме. Правихме операция, ама както и да е. И не съм я играл много. И затова съм позабрал нещата. Затова сега гледам да ги наваксам. И аз сега все едно ми е всеки дневно занимание. Да, всеки ден се играя, но... Мама е против тази игра. Не знам защо. Ама да. Защото много се заребих по нея. Може би. Да. Наистина много. И сега като открием нови неща, като слагат нови апдейти и още повече се заребявам. И така тук трябва да копам. Ще се взема и такова пясък. Санд. И така, за това ги отварям да ги гледам какви са. Това е санд. Тия Cobblestone Iron не съм ги забрал. Мисля, че от никой не се забравят. Тия сандови, дето много често не ги вземам. Те се позабравят. Иначе не. Да, е така. Тук е горния слой. Сега не знам какво правя. Заглаждам ли? Това къща, на къща пода ли правя? Не знам. И то мисля, че няма да може да е от такова. Да. Омага. Фак. Гледам да ги пестя, пък на всяка крачка слагам. Омага е... Няма какво да го взем, какво да направя? Да се седи там. Омага, аз ги изхъпих всичките. Да видим. Омага, не те. Така. Може да става. Мая да пробвам дърво. Да, може.
Значи ще го направя по-дълше от такова. Stone Swap. И си го забравям. Stone Swap. Защото с Sand да го бърка, аз викам Stone Sand. И то тук се научава английски. Той зомби, откакто дойдох тук, съм мъчил да дойде до мене и не мой. Бати зомбито. Иска да го трепя. Абе, да се приготвя празичката. За всеки случай. Знаеш ли го? Да вземе се. Да ми се прави тук на много отворено. И да се намери края. Да, и стон слабо ми свърши. Не, че ми свърши, но още малко ми остава. Тъй, че ще трябва да ида да изпека стон. Стон! Мали, не само ги бъркам. Много бавно. Точно! Едничко не ми стигна. Тя няма да е толкова малко къщичка. Да, аз обичам да ми е просторно, да ми е голяма. И в същото време да е уютничко отвътре. Не да е някакъв портал мега голям. Да не е чак и малка и голяма, просто да е някаква средничка, отвътре да е уютно. И така. Тъпия сол сант не ми стигна. Да, сол сант. Сон слаб. Дай ще копам малко. Бях направил един апдейт на една Diamond кирка на един супер развит сервер и мога да вземам Stone... What the hell? What the? Чай да взема братвата. Това беше с броня. Така взимах Stone Bricks. Мисля, че те се каже. Тото и даже не може да се нарича, че е миналото и си е някаква дупка. Трябваше може би да избера, но не харесвам всъщност това място. Ако може да си вземам Cobblestone. Защото обичам да си имам място, откъдето мога да си вземам Cobblestone. Iron. Не бе. Мога видям с Iron. Ето тук. Ето аз имам. Чакай. Да, имам 66. Става вечер. Да, е така. Да, и за първо време, докато е тук ще стоя. Да не ме издадат зомбитата. И го това. Излизаме. Не, аз не съм гладен. Така качих се. Да. Всъщност, добре си направих повече пешки, защото ще оставя са пече и санда. Ама, да, имам много кол. 30 кол имам. 2-3 печки. Тук слагам. Чакай. Така, тук слагам 30. Тук слагам 30. Тук много. Чакай, така. Тук е 9 примерно. Тук 5. Ама да, не. Fuck I saw it. What the hell? Да. Ето.
сам да се пече. Ето 10 гол. Да. И почвам да оформям гърчичката. Ма само да оформя, защото без соуса няма да направя нищо. Да, и тук мисля да има стъкла. Къщата да е още по-голяма. Ето така. Някаква рибарска штука. Все пак. Така на дължина мисля да е до там. Ето така. Тук. И ще си имам нещо като плетка. Тук назад ще си имам горичка. Тук ще се направя мина. Ще се влиза къде? Тук отзад чая да го изкопам ти. Да, и мисля сега да направя градинка, където да засадя всичко. Да, почвам на крафтинг табле. Омага. Крафтинг тейбъл. Ето. Правим пръчки. Да. Пръчки така. Вземем си 4. Така. И мотика така. Вземем мотиката. Да, и на късмете оцелих как се прави. Да, не знаете, пуснах се на класик отскоро. Аз също нещо направих една лопата. Да, точно едно кабелство ми трябва. Да, точно тази печка оцелих. И сега ще го върна. Като това го връщам да се пече. Така. Да, вече имам към 30. Да. И сега ето ми лопатката. Изкарваме я наяве. И почвам. Омага, какво бързо. До сега го бях направил това. Така, цветенце. Чао. Тази смина тук ми прилича, закриваме. Аз ще направя много. Там так му има много дърт, който ми трябва. Дърт. Много смешно. Аре бе, какво се занимаваш с тези смешен дърт? Да, е то соусант. Stone. Ще го кам тухла. Не мога да запомня, бати. Да, тук имам 30 и тук още 25. Добре. Праси. Вземам го, праси. Така. Доста ще излезнат. И вече имам 60. Що не мога до 64? Ето така. Да, стакнаха се. И почвам да правя. Бях почнал да правя градинка. Докато ми се печеше соусанда. Сега почвам да правя къщата.
Не знам, ще направя симетрика на 2, 3, 4. Омага. 5, 6, 9. Да, 6. Тук 7, 8. Там 9, 10. Мисля да 10. Д. 10 копчета. Реве. Омага. Няма да го вземем, защото имам много закони. Знаеш, ти отгоре ще го взем, но ясно. Ама ти отдолу дето. Трябва да се направи кирка. Да, яска в няма. Трябваше малко да изкопам, преди да закрия мината. Беше безполезно, само за кабелството ставаше омага. А то всъщност е по-добре ще се прави това. Не е по-добре. Това е да се качвам. Още... Да, едно лапелече. Да, така. Той го копам. Разбира се. Разбира се. Мамо, още един стак. Ще го направих сега. Колко е? Едно, две, томата. Абе. Так. Добре. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, да. Още две купчета от това стана. Едно, да, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, на 7 е дълго. Да я направили 10 на 10, те ще е най-добре. Или пък, да, 10 на 10 ще направя. И тук още едно, тук едно. Това ще преброя 3, 4, 5, 6, 7. И тук стана 10. И тук 8. Да. Добре ще стане. 10 на 10, така. Тук сега 8. Още 2. Става 10 на 10. Къща 2 реда имам предвид. Не 2 купченца. Много тъп да го правите. Трябва да се взема дърта, да слагам под мен, защото това е досадно да го правя. Да, и то през става ден и нощ. Видите ли София ден и нощ? Така. Да. Да, ай. Готово. Оф, ама какво правя? Нали трябва да слагам соуса? Трябва да слагам под краката, ама няма. Оф, пак ти досадата да го слагам. Тук дълбоко. Не успях ли? Не.